А сега ще говорим за това, мит ли е българският математически ген или наистина съществува? Какво е общото между десетките ни олимпийски шампиони по математика и големите изобретатели от миналото, в чието вени тече българска кръв? В седмицата, в която започна новата учебна година, тръгваме по следите на всички тях, води ни Ева Костова. Дъжд от едни малко по-различни медали заваля върху България през последните години. Различни са, защото тези медали са умни, а притежателите им още повече. Наследници ли са малките български шампиони по математика на великите български изобретатели от миналото? Мит ли е българския математически ген? Питаме четирима замесени. Тази хипотеза се потвърждава многократно. Не смятам, че е така. То е до желание и до страст. Аз съм го виждал. Този ген се дължи на това, че през много трудности е минала тази народност после нации. И въпреки това оцелява. Повече от 30 години Любомир Любенов шлифова математически диаманти. Представител е за България на редици международни състезания, които се провеждат в Азия. Българчетата пътували до меката на математиката, само тази година са 60. Колко се върнаха с медали? Почти всички. 100% успеваемост. Това не са случайни деца. Българските деца са много мотивирани. Ако България има нещо, което безспорно може да се похвали в света, това е умението и способността да подготвя математически таланти. Преди 15 години броя на децата от България, които успяваха да се реализират на международни форуми, се свеждаше до няколко града. Тази година имаме медалист от турнира на шампионите Бангкок от Елхово. Един малък български град. Друго българче състезавало се в царството на математиците, станало дори шампион на Азия. Какво означава това, че българин е най-добрият математик в цяла Азия? Да, в своята възрастова група. Той е абсолютен победител. Азиатският шампион се казва Теодор и е от Стара Загора. Колко често ти се случва да има дни, в които не решаваш нито една задача? Това е по-скоро като съм болен. В свободното си време решавам задачи по математика. Аз не го правя, защото ми е, нали, да си имам дайности, трябва да решава задача. Аз го правя, защото ми се прави. За 15 години на колко състезания си бил? О, не мога да ви кажа, много са наистина. Колко често се прибираш с медал от тези състезания? Мисля, че няма такова състезание, което да не съм се пребирал с медал. Толкова ли си добър? Не, просто да се вземе медал е лесно, обаче да станеш шампион е трудно. Но ти си ставал и шампион? Веднъж, да. Веднъж, но на Азия? Има много по-добри от цялото ми по математика. Това не означава, че аз съм най-добрия. Просто се е случило и аз да стана шампион. Сега си малко скромен. Не, това без скромност наистина е така. Ако трябва да разделиш проценти, колко труд и колко талант? 99 към 1. Шампионът станал такъв преди няколко месеца в Корея, като представил разработка за цифровата редица на Фибоначи. Молим за превод. Приложението на математиката в реалния живот. Много, наистина много. Хиляди деца бяха. Хиляди. От всички възрастови категории. Докато Теодор търси приложения на математиката в реалния живот, Лъчезар вече го е намерил. Преди 17 години, когато бил студент в Штатите, а проектът му бил отличен като най-добрият в цялата страна. Лъчезар е изобретателят на дигиталната книга за незрящи. Тя се отваря и затваря като книга, без да има страници. Това е устройство, което има някаква карта, на която са записана книга. Човек, който я получава, слага в устройството и устройството има изход съответно за аудио. И следва смисъл самото управление на устройството, нали, което всъщност беше една от най-трудните задачи. Беше ли създаван до този момент в света продукт от този тип? Реално не. Къде се намира в момента? Книгата е на постоянна изложба в Library of Congress в Вашингтон. След като се дипломирал като промишлен дизайнер в Штатите, Лъчезар работил в Нью-Йорк. 20 години след заминаването си се върнал обратно в България. Днес е съдружник в собствено студио. За изобретения тук обаче в момента казва, че не вижда място. Това не са инициативи, които всъщност са подкрепени от държавата. Всъщност в България никога не са били, обяснява и Катерина Цекова, директор на Националния политехнически музей. Че повечето велики открития в съвременния свят са направени извън България, знаят всички. Но колко от тях са дел на българи, е малко известно. Ние сме удивителни в самолетостроенето, и в медицината, и правенето на лекарства, и в новите технологии. Всичките са много
ценни. По-лошото е, че много малко знаем за тях. Знаят ли хората извън България, че тези изобретения са български? Ами, не винаги. Най-популярен е Сен Йорданов. И разбира се, Джон Атанасов. Ако е добре известно, че Асен Йорданов изобретява първия български самолет, едва ли е чак толкова известно, че когато след Първата световна война заминава за щатите, изобретява предшественика на телефонния секретар, а по-късно и въздушната възглавница. Вероятно, не е така популярен и произхода на електронния часовник, създаден през 69-та от Петър Петров, отново в Америка. Горе-долу по същото време в България Георги Наджаков открива фотоелектронното състояние на веществата, от което се ражда копирната машина. А 20 години по-късно друг българин, Румен Антонов, прави революция във Франция, като подарява на света автоматичната скоростна кутия. За тази сравнително малка нация, която сме ние като брой, това, което сме оставили в световната наука като изобретение, никак не е малко. Аз не се учудвам, че нашите деца печелят толкова много. Има го в гените ни. Потенциалът на и днешното поколение е огромен и той трябва да се изявява повече. За Събуди се, Ева Костова.